Понеже знам кой ми зададе този въпрос, и съм сигурна, че няма абсолютно нищо против да си хапна една бисквитка. Че е вкусна. Чакай, ще ми пишеш. Значи, сега ще разкажа. Принципно, с тя се взема доста време, защото аз го тропах там по едно време, защото се беше направил на зорито. И той там ме е запълнил, но не е много добро. Преди 3 месеца, да, почнах да се събирам, в смисъл, в училището. Там се запознахме, лично. Няколко пъти да не изпращат. Държи се по-различно, отколкото се държи с другите момичета. Обаче не се беше замислял, че наистина... Защото той ме харесва, обаче не се беше замислял, че може да се получи нещо, защото си мислял, че аз не го харесвам. А всъщност не беше така. Аз го харесвах. Той ми каза, че винаги съм била симпатична, ама аз не вярвам много на това нещо. Се тая. Как тръгнахме, иначе ние си говорихме първо двамата и той ми каза, че има чувства към мен и някакви такива работи. Аз му казах, че споделям всичко, нали? Че всичко е споделено. След това единия ден там наистина не беше малко срам и двамата. В смисъл... Да, някакви такива... И двамата знаем и се виждаме някакво такова пред всички. Да я знам, те всички бяха разбрали, че има нещо. Ти беше първия ден. Втория ден вече така по-свободно, нали, той си идваше при мен, гушкаше това, ама само той. И вече на третия ден ги накарахме, смисъл, на 1 юни, ги накарахме да дойдат смисъл, дойдоха да не изпратя до нас. По пътя няколко пъти се опита да ме целуна, ама аз се правих на луда. И накрая пред нас ма фана и нямаше как да избягам, беше много кофти. И ма целуна и като цяло, да, това беше един от най-хубавите ми дни, в смисъл от тая година. И да, иначе, дали не беше срам, беше насрам само първия ден, след като вече бяхме говорили, че се харесваме и двамата, защото не беше интересно кой ще стане. И да, само тогава. Иначе в момента с него съм с себе си, той с мене, всичко, което нема кефи, си го казвам, както и мненията ми по различни въпроси, нали. Споделяме си супер много. И така цялото и изобщо не ме е срам от него, както и него от мене. То се личи просто. И да, за момента много си го харесвам. И наистина играе доста важна част от живота ми, смисъл в живота ми. И да, много е сладък и много готин. И да я знам, чувствам го като наистина много добър приятел. Което е много хубаво, защото в много връзки, да я знам, го няма това споделяне и тая искреност като в нашата. И като цяло е това, ако още нещо интересува. Нямам нищо против да ми задаваш още въпроси. И без това ми е скучно и се чудя какво да правя. И да. Да, само да си доизям бисквитката, ако нямаш нищо напротив. Знам, че не можеш да ми се сърдиш. И знам, че ме обичаш. И утре ми стискаш палци да сме първи, макар че знам, че няма да иде, ама сяре. И нямам почки. Нямам почки. И да, задай ми още въпроси.